Здравейте, български приятели, и поздрави на всички, които говорят български у нас и по света. Днес ще ви представя приказката "Залъгване на жаждата с въображение". В древността имало един пълководец на име Цао Цао, който повел войската си на поход. Времето било много горещо, от дълго време не било валяло и изворите и реките били пресъхнали. По пътя войниците, измъчвани от непоносима жажда, били достигнали до границата на изтощението. Тогава пълководецът Цао Цао посочил напред с бича си и извикал: „По-бързо! Напред има гора с диви сливи! Дърветата са отрупани с сочни кисело-сладки сливи." Дочувайки тези думи, войниците неволно почувствали как устата им се пълнят със слюнка, а и усещането за жажда отслабнало. И войската отново се отправила напред. Текста, който току-що ви прочетох, можете да намерите в коментарите. Тази приказка, освен на китайски, спинин и на български, е преведена и на руски, френски, английски, италиански и немски език. Благодаря ви за вниманието. До следващата седмица!